Добро утро. Доста се разпахме днеска. Сега правя бързо включване само за добро утро, защото трябва да буда детето. Кучето още спи, даже аз още спа. Доста късничко си легнах вчера, реших най-накрая да изгледам всичките излезнали епизоди на Отвъд, From. Не знам някой дали го гледа. Доста интересно завърши последния. Бяха ли очарована от първи, втория, може би третия гордо добре беше. Но така де, как ще де, просто че си легнах много късно, много ми спеш сутринта с алармата и вече е 7 часа. Аз първа ставам, така че се видим след малко. Мине на лапички. След като приключихме с разходката. Да говоря? С кой да говоря, докато върна? Днеска вече колко? 2 часа след като се събудих, съм на път към офиса, закъсняваща естествено, 9:05 е. Сутринта, като излезам с кучето и много се чудех каква да ми е темата днеска на размисъл, тъй като обикновено, когато съм в колата и си вода видеодневника. Това е моето време. Даже сега музика дори не слушам. Мисля, че Spotify ми се опитва да се апдейтне или се апдейтна. Има доста нова иконка, както и да е. Говорих с моята майка до сега и всъщност в рамките на тези 2 часа от събуждането ми до сега, започването на записа, толкова неща се случиха, за които бих могла да говоря и да коментирам, че просто изведнъж от момента, в който се чудех за какво да говоря като тема, без да имам силна емоция, сега съм в положение, в което се чудя за кое по-напред да говоря и да преработя. И да, камерата ми беше мега мръсна. Така че това е добро начало, че си изчистих камерата на телефона. Добре, връщаме се обратно. Имах деня започна, хората вече са на линия. Аз имам и толкова много лични неща. Страхотно! Толкова много лични неща и работни, които ме вълнуват. Но нека да кажем, имам изключително будно дете. Будно беше думата, която търсех по-рано. Моето дете е много будно, много целенасочено, целеустремено в правенето на пакости. Още откакто беше във втора група, той в момента е в трета, говореше за страхотни планове, как щял да избяга от детската градина. Място, което много му харесва по принцип, обича да ходи там, обича госпожите си, децата, но според мен той просто не може да живее в рамка, в правилата, нещо, което аз за себе си мога да кажа същото. Много ми е трудно, изключително трудно ми е с нормираното работно време, затова е трудно намирам работодатели, които могат да видят отвъд закъсненията, примерно, или нуждата да съм в движение по-често и да оценят всъщност креативността ми, когато съм не в клетка, не в рамка, не в статуквото от 9 до 6, така нататък. И така моето дете е решило, че трябва да избяга вчера от градината. Слава Богу, нали, са го хванали на време госпожите. И днес сутринта естествено проведох доста сериозен разговор с неговата госпожа. И с него, пред госпожата естествено, нещо, което аз мятам, че е нужно, за да може детето да види, когато двама възрастни са на едно мнение, без да е така сериозно каране, но да види, че сме обединени в намеренията си да го вкараме в правия път. Доколкото, нали, той е излезнал от него, защото е на 5. Нали, още има време да каливоличи доста. И така, и всъщност ми стана смешно
след като вече той влезна в групата, си признавам. Стана ми доста смешно, защото в моето детство аз имам абсолютно същата, всъщност като момиче може би съм била с по-голяма успеваемост. История. Моята майка работеше в, не съм сигурна, някакво като баничарница ли беше, като такова за закуски, не знам. Но работеше на такова място, точно пред детската градина. Точно пред площадката, на която ние излизахме с госпожите. И аз естествено съм решила, не си спомням, съм решила, че ще прескоча, защото много обичам мама, много ми е липсвала и съм искала да отида при нея. И съм го направила. Прескочила съм си оградата като пич и съм пресякла улицата и съм отишла при майка ми, докато съм била в детската градина. Сега, естествено, не беше ми много смешно това нещо. Сега, когато съм голяма вече, не съм сигурна, че го приемам толкова добре, наистина. Да, забавно ми става, като сета за себе си. Съжалявам. Като се сета за себе си, но когато се сета, че това е детето ми, какво може да му се случи, малко ми настръхват косите, накъдрят ми се, защото при мен е, нали, да. И да, беше доста забавна сутрин в това отношение. Аз се чудя как трябва да подходя с него, тъй като той определено не иска да спазва правилата. И колкото и да се смея и да звъннах на моята майка да й разкажа, че моят баща беше казал, когато ти се появи детето, дано да е същото като тебе. Ама същото, да видиш ти, ние, с майка ти, колко ни беше трудно. Така много ме проклинаше и и всъщност обадих и се на мама да й кажа, че гените явно са доста силни, ангеловите. И да, беше забавен разговор с нея, когато го споделих. Но сега чуденката ми е, като виждам такава прилика, естествено, ще трябва да помисля, и това е процес доста дълъг, за жалост, върху това, когато съм била аз малка, какви са били моите нужди. Предвид, нали, конкретно за това, че не съм искала да бъда в рамка, статуквото, да се седиш на чина постоянно, нали, тези неща, и как мога да бъда полезна за моето дете, тъй като естествено моите родители по някакъв начин са опитали нещо да направят за мен, което е било достатъчно, може би, до някъде. Сега ще се опитам да направя нещо за него, което ще бъде достатъчно и то до някъде. И така, нали, като цяло процеса върви в поколенията. Надяваме се да надграждаме, а не да деградираме. Така че да, темата за днес беше всъщност тази. Реших на нея да наблегна. Това е нещо, което не можах да си продължа дълго време подкаст със себе си, докато съм в колата, тъй като говорих през по-голямата част от време с майка ми. Знаете, като хванеш разговор с мама. Но дори за 5 минутки успях да го изкажа на глас и всъщност да канализирам мисълта си, което е добре. Добре, защото всъщност имам някаква идея, насока откъде да тръгна поне. Тъй като стигна в офиса и трябва да продължавам с работата. Чао, чао за сега! Бързо включване имам така поведната почивка. Доста динамично се разви сутринта ми, признавам си. Темите, които взеха вниманието ми в личен план, определено попречиха на концентрацията ми в работната среда и не се чувствам особено продуктивна сутрешно, да съм свършила нещо, но позитивното от нещата, цялата ситуация, че днес ми пристигна една пратка, която доста време очаквах. И сега
ще хода до Еконт, който естествено е супер далече от офиса ми. Но поне ще се разходя и ще отида до Еконт да си взема пратката, за да успокоя малко страстите. Все още ме напрягат тези теми лични, но пък хубавото е, че в служебен план имах един проект, по който дълго време работех и най-накрая успях да покажа 95% финализиран резултат на моят шеф и той остана доволен, което е a win is a win. Да. И така. Сега ще се понаслаждам малко на музиката и мисля да отворя всичко и да ми се проветри главата буквално. Добре, дойде малко щастието в мен, след като си взех обувките и са супер яки! Ох, много съм щастлива! Искрено съм щастлива, защото ми олекна доста. Имах нужда от това. И сега имах нужда от малко разнообразието, от всякакви неща. И сега се връщам заредена в офиса да си свърша работата, която съм си заявила да свърша. И завършваме деня, като открихме сезона на площадката.